родителите си в началото на самото обучение, кандидатите ни ще имат възможност за спорт по избор. Крайната идея е всъщност децата, когато се запишат по програмата и във въпросното, как да кажа, докато завършват гимназия, още от 11 годишна възраст, да имат възможност за абсолютно всяка една спортна дисциплина на територията на страната ни. Съответно, тя да им бъде предоставена като опция. Да кажем, примерно, твоето дете иска да се запише на футбол, записва се, пробва 3-4 месеца, вижда, че това не е неговият спорт. Съответно, решава да пробва друг спорт. Програмата цели да осигури това нещо пред него под напълно безплатна форма, за да може то да се развива и да получи една здравостна спортна дисциплина, която да му помага в житейския път и процеса пред него. Идеята е да е всеобхватно, да имат достъп до всяка една спортна дисциплина.